1 милион и половина повече болнични листове са издадени за първите 6 месеца на тази година, сравнено с цялата минала. Премиерът Бойко Борисов призова лекарите да вършат работата си съвестно, тъй като не желая да се стига до арести. Какво се случва с издаването на болничните листове? В студиото съм Гергана Николова, член на управителния съвет на Лекарския съюз, Димитър Бранков, заместник-председател на Българската стопанска камара и Марио Нинов от КТ Подкрепа. Добре дошли и на тримави. Здравейте. Няма как да не започнем с вас, госпожо Николова, не само защото сте дама. Лъжите ли вие лекарите, като издавате неправомерно болнични листове? Мисля, че въпросът звучи безкрайно некоректно. Защото какво значи лъжите ли, когато издавате болничен лист? Ако някъде и някой има неправилни, вредни практики, това не означава, че българският лекар лъже, когато работи. Вчера, когато изслушахме изказването на премиера, ние сме съгласни с всяка една критика, защото човек, бивайки критикуван, сравнява къде се намира и какво трябва да не прави. Изпратихме едно запитване към НОИ, на което ни беше отговорено, че 1 900 000 са болничните листи, които са издадени за 2007 година. За тази година са 1 800 000 до момента, а очакванията са до края на годината, но колко ще стигнат, никой не може да каже. Издаването на болничния лист много често се бърка с заплащане, с здравноосигурителни права, с прекъснати и непрекъснати права. Когато един пациент отиде на лекар, той отива независимо дали е с прекъснати права или с непрекъснати права, защото тези пациенти, които нямат осигуровки, ние не можем да им кажем, че няма да ги преглеждаме и да ги изгоним от кабинета. Как звучи това нещо? Да ви кажем, вие не сте си плащали осигуровките, аз няма да ви преглеждам и вие няма какво да се произнасим. При вас никой, който не е работил последните 10 години, обаче от един месец има работа и каза, аз съм болен. Ние издаваме, и вие документ, болничен, имате ние издаваме документ за това, че той е нетрудоспособен. Дали този болничен лист ще бъде заплатен или няма да бъде заплатен, това вече определя счетоводството на фирмата, съобразно закона, в който той трябва да има осигуровки. Чудесно. Не бъркайте заплащането на болничния лист с нашето становище, че той е временно нетрудоспособен. Добре, бих казала още нещо, което е така. Има една наредба за временната нетрудоспособност. Много често се коментират нещата, но не се познават в дълбочина. Преди време коментирах този факт, че ако при мене дойде транспортен служител, който е пиян до козирката. В този момент, според вас, аз какво трябва да направя? Той е пиян, видимо пиян. И какво, той на работа ли е? Не мога да разбера. Така, той трябва да отиде този момент на работа. Той обаче е в нетрезво състояние. Няма да го пуснат. Така, аз трябва да издам документ, че той е временно нетрудоспособен, но този документ, този болничен лист няма да бъде заплатен. Това е действащата в момента наредба. И къде е много проблема? Хора ни я познават. Ами, проблема е такъв, че се казва, ами той пеше с нощи, беше пиян, ама видиш ли докторката му даде болничен. Аз не мога да го пусна на работа, когато той е в нетрезво състояние и може да убие хората, които превозва. Едва ли премиера визираше обаче, той е вид болнични, защото е вид отпусни от работа, имайки предвид, че някой очевидно е нетрудоспособен. Защо споменахте бизнеса и фирмите, така че господин Бранко, вие пък трябва да отговорите за тях, след което и синдикатите да защитят позицията. Но ми кажете, не трябва ли фирмите в крайна сметка да носят някаква отговорност за това какви хора наймат, в какво здравословно състояние са те, в крайна сметка има и допълнително здравно осигуряване, да поемете част от тези разходи и да се така, да сте сигурни за здравословното състояние. Специално бизнес от 2009 година, така речената времена мярка, той поема първите 3 дни. Само ще спомена, че има държави, тук не искам да отварям дебат с синдикатите, трябва ли или не трябва, но има държави, в които първите 3 дни не се плащат изобщо. В рамките на една година за първото заболяване, констатирано. Много важен момент, който трябва да се отбележи. Първо, има ли проблем? Има проблем. Споменатите вчера числа, изчистени, нали, ако екстраполираме за цялата година, ние ще имаме над 2 пъти ръст практически на броя на издадените болнични листа тази година спрямо миналата. Ако миналата са издадени 2 милиона, а към днешна дата са 1 800 000, значи ние към полугодието... Значи очевидно, че сме изпълнили към полугодието. Гледам числата са пред мене с изплатените дни, изплатените суми в горе-долу 9 годишен период към 2018-та. Имаме 40% ръст на изплатените дни в време на нетрудоспособност. 38% при положение, че в момента ние имаме по-малко заети, отколкото сме имали 2009 година. Независимо от това, че економиката е лоша.
тя не е уж, тя е пораснала, разбира се, но заетостта не е пораснала твърде много, макар че 2009 година в края вече започна да намалява заетостта. Тоест, проблем имаме. Само две причини ще маркирам, нали, за да не става разговор много дълъг от моя страна. Първият голям проблем, който виждаме ние, който сме поставили, който между другото тук не мога да уневиня част от българските работодатели, това е получаването на права без да са изплатени осигурителните вноски. Пенсионни права и права за краткосрочно обещение при самоосигуряващи лица са възможни само ако човека си е платил осигурителните вноски. Чухме обаче какво казах от лекарски съюз, това не зависи от лекарите. Осигурените лица не губят права, ако техният работодател не е внесъл вноските. Затова много често имаме сговор, това трябва ясно и категорично да се казва, аз съм член на надзорния съвет на Националния осигурителен институт и защитаваме интереса на осигурените лица, в това число и на самата институция и нейния бюджет, е, че ние имаме много често сговор между работодател и работник за източване на системата. Получаване вместо заплати, получаване на краткосрочно обещение, няма как това да стане без съдействие на лекар. Какво е необходимо? Много неща, разбира се, необходими, но това, което говорим от хиляди години, айде не хиляди, от 10 и повече години, електронно здравно досие на съответното лице. Ако това го има, ако системата действа... Ма не може да изискате всичко от държавата. Разбирате, може да и сами да го направите. Може да обаче и сами да го направите. Нито работодателите, нито лекарите, нито синдикатите могат да свършат работата на тази държава. Тази държава просто трябва да си влезе в функция и да си изпълни задължение. Добре, в крайна сметка можете да използвате и допълнителното здравно осигуряване и всеки един от вашите служители да си има подобно досие и вие в крайна сметка да знаете лекарите, на които ходи и защо контролират. Трябва да има електронно правно досие. Абсолютно съм съгласна с господина. Ние докато го чакаме, ще има още 3 милиона болнични. Ама чакайте, нещата трябва да бъдат решени по някакъв начин. Преди 10 години трябваше да има електронно здравно досие, а го няма. Е, няма го. А пари са похарчени и пак го няма. То за всичко са похарчени и го няма. Каква е отговорността тук на работодателите, на синдикатите или на лекарите? Че няма електронно досие. Отговорността е изпълнителната и на законодателната власт. Точка. Няма кой друг да отговори. Абсолютно съгласна съм с вас. Към вас имаше упреци обаче. С голямо любопитство така слушам и с голямо задоволство слушам всички констатации, защото всичките до една доказват през цялото време това, което ние от КТ Подкрепа навсякъде в медии говориме от миналата година, от юли месец насам, какво ще се случи и то се случва. Радвам се, че премиера го видя, забеляза го, сега остава и експертите да го видят, защото ние миналата година, когато променяхме начина на отчитане на болничните в наредбата за работното време, почивките и отпуските и тези хора, които работят на така нареченото сумарно изчисляване на работно време в България са над 400 000 души, тези хора вече болничните, като излезат в медицински отпуск, им се отчитат по съвсем различен начин от преди. Какво се случва в България? Различното към този момент е начина на отчитане при тази наредба и броя на издадените болнични листа. Кажете го така, че да го разберем. Точно, започвам отдалече, да, за да стане ясно. Явно проблема е в нещо. Станало е нещо и се получава нещо друго. Това е разликата. От миналата година имаме различен начин на отчитане. Тоест проблема е от различен начин на отчитане. Вие сега ще оправдаете и лекарите, и бизнеса, и правителството. Няма да оправдае правителството, защото ние не спираме да тръбиме, че това е неправилно нещо, което се случи миналата година. Сега ще го обясня на по-прост език. Миналата година човек като ползва болничен, когато работи на сумарно изчисляване на работно време, то е болнични от дата до дата и се отчита в работни дни от тази дата до тази дата и този болничен не може да стане по-голямо число от броя работни дни. Сега един болничен лист, издаден в период от време, в който човек работи на график и със сумарно отчитане на работното време, може да стане повече на брой дни за плащане от тези, които са му дадени в периода от до, от начина на отчитане на болничните. И тук се връщаме точно на това, което каза колежката, че проблема е в начина на заплащане при отчитането, а не е проблема при издаването. И ако се направи сигурно така един обстоен анализ, да се вземат подробни данни от НОИ, да се види, може броят на болничните листа да е в повече, но това не означава, че хората са станали по-болни. Бройката лица просто... не е толкова... Отчитането ви е разбрах какво искате да кажете. За отчитането обаче тук би трябвало бизнеса да се намеси, защото вие сте допуснали новото изчисляване. Следователно да сте допуснали грешката. Сега да се отчита и да плащате повече. Нашия проблем е, че системата е навързана и взаимовръзките са много. И когато разплитаме чорапа, нали, не можем да спаем до някъде и да кажем ето до тук е проблема. Проблема продължава.
Добре, какъв е проблема с сумираното... Да, какъв е проблема с сумираното изчисляване на работното време? Абсолютно прав е колегата с изменението от миналата година. Практически часовете стават повече и те се превръщат в дни. Едно число може да бъде по-голямо от това, което е. Което означава и по-големи задължения на НОИ при изплащане на... И това на Борисов никой не мога да обясни, ли, че оттам е сега, грешка? Нека обаче да отидем... Ще стане абсурдно, допускате, но проблема започва от 20-те години и съветското трудово законодателство. Не, нямаме време до 20-те. Така, нека да ви кажа нещо. В България съществува генерална забрана за полагане извънреден труд. И това е абсолютно в ущърб, независимо от твърдения много от колеги от други, от синдикатите. Да, почва от 70 часа на 3 месеца. Не. Генерално е забранено да полагате извънреден труд. Работодателят няма право да планира извънреден труд. Вие като работник не може да се договорите в индивидуалния си договор или с колективен трудов договор за по-висока ставка на извънреден труд. По и тази причина, 2003-та, може би малко по-късно е било, беше введен този механизъм на сумираното изчисляване на работното време, за да се заобиколи забраната за извънреден труд и оттам пък тръгват другите проблеми, за които в момента говорим. Също, които също имат касателство към злоупотреби са. Да не се лъжим, те са злоупотреби. Че болничният лист издава на един човек. Ние издаваме на един човек. Но де-факто болничните, както казват колегите от среща, сравнено с това, което е давано 2017, в един момент стават повече, без да са станали. Разбирате ли ме? Тук е проблема. Имам един пациент, който има 3 трудови договора. Той е един човек. Аз съм издала на един човек болничен лист. Но той ги носи на 3 отделни работни места. Така. Съществува така. Това нещо. И сега в този момент, в който аз си направих така... Но защото той работи на 3 места или не? Защото отчитането е такова? Защото той работи на 3 места. Защото отчитането е такова. 3 договора има и трябва да даде за 3-те договора, той трябва да даде болничен лист. Кой работи на 3 договора? Има и такива. Това има на 3. Лекари, да. Не, не само лекари. Счетоводители, преподаватели. Има много. И оттам идва това изкривяване. Вижте, изкривяването ще се получи с това, че аз все повече и повече имам пациенти, които представят и казват, ама аз работя на още 2 места. Дайте ми за тези 2, защото той не може да получи само за едното работно място. То не е законно. Значи, неработоспособен си за едното, пък на другото ще отидеш на работа. Така ли? Как да стане? Няма как да стане. И другото, за което ние отдавна говориме като Лекарски съюз, трябва да се помисли за проблема с свръххоспитализацията в тази държава. Значи, много неща като манипулации, много неща като изследвания, много неща като процедури биха могли да се направят в доболничната помощ, могат да се направят в медицинските центрове, защото в този момент човека ще получи за един или за 2 дена болничен лист, защото той ще го направи в доболничната помощ. Няма да се налага за един скенер той да ходи и да седи 3 или 4 дена в болницата. Нито той го иска. Той никога не стои, не знам дали знаете, ама той не стои само около провинцията. И там също е измама. Това нещо искаме по някакъв начин при договарянето, особено сега с новия договор. Така както и колегите го иска и с тях го коментираме. Това ще бъде и за бизнеса добре, това ще бъде и за пациентите добре, това ще бъде и за нас добре. Добре, крайна сметка обаче, какво трябва да направи самия работник, ако, виждайки в момента, че е насочено към него вниманието, за това, че правителството казва да внимават лекарите какво правят, как издават, да не се стигне до арести. По какъв начин ние обаче можем в момента да бъдем така спокойни, че ако наистина ни се наложи и отидем на лекар, лекарът ще бъде благосклонен за това да ни отпусне болничен лист? Сега, може да ви се наложи, защото сте на Гроздобер. Може да ви се наложи, защото искате да следете почивни дни между 2 официални празника и съботата и неделята. Това на журналистите рядко им се налага, но по принцип да. На много български работници и служители им се налага. Млади хора искат да отидат на морето за 2 дена. Обаче работодателят не дава отпуск, защото по график той трябва да го вземе, да речем, август или септември и така нататък. Това се случва. Не трябва да си затваряме очите пред това. Затова пак се връщам на предишното. Дори много неща трябва да се направят, но 2 да направим. Обвързване на правата с платените вноски първи път. Втори път електронно здравно досие, от което вече може да се веде системата на оценка на риска и да се види как така един лекар издал, да речем, обслужва условно 2000 лица, потенциални пациенти, от които половината са на трудов договор. Как така има така висока заболеваност по съответните класификацията? Това, което вие искате, обаче, нека да чуем господин Нинов. Все пак проблема може въобще да не е там и кучето да е заровено някъде на съвсем друго место и ние в момента да правим един проблем огромен, а той всъщност да не е такъв и просто да се е получил от нещо, което е неправилен. 700 милиона лева са проблем годишно. Те са проблем, но те са последствие. Вижте сега, нека да продължа това, което говорех. След като юли месец миналата година се направи тази реформа,
Всички ние, които сме огромни тарикати в България, имахме 6 месеца да се научим как да излъжем системата. Минаха тия 6 месеца, масово се научиха хората и изведнъж, ето го проблема, за който ние алармирахме, вече всички знаят как да направят, какво да направят. Не мога да разбера. Да, няма проблем, ще ви кажа извън камера как е, без никакъв проблем. Не мога сега да ще дам пример, който нали, доста време официално не искахме да го казваме, защото не искаме ние синдикатите да казваме как се манипулира система. Ето, човека е на график, пак се връщам, че на това сумарно отчитане. Той е на график, има заложени часове, норма часове в този месец да ги изработи. Една малка фирма, която е частна фирма с определен брой служители, няма работа, има работа или каквото иде, прави график на всички хора, които са на сумарно изчислене. Половината ги прави да работят от 15 до 30, другите работят от 1 до 15. В останалото време са в болничен. В това време, в което работят във фирмата, в графика пише, че не са на работа. В графика се отчита работно време, в времето, в което са болничен. Подава се тази информация към НОИ и от тия 15 дена става една норма часове за месец. Всички работници изведнъж са болнични, всички са получили заплати, а са работили във фирма. Абсолютно. Това е абсурдно. Не абсурдно, това е реално. Това говорихме и това се казва от всички. Това е заради отчитане, което вие миналата година бяхте против. За това ние няколко пъти казваме. Ние не трябваше да променяме начин. Кой имаше интерес? Бизнес ли имаше интерес от това да се въведе това отчитане, за да може, както ви разбира правилно, да намали разходите си? На масата бяхме трите страни. Сега, кой точно е поискал? Аз не искам да определя кой го е поискал, но ние сме тези, които казахме, че това ще е проблем. И в момента е проблем. Затова пак казвам, това, че има много наброй повече от миналата година, не означава, че хората са по-болни. Господин просто Бранков, за по-кратки срокове са издавани болнични. Знаели ли сте, че е възможно тази измама? Сме възразили категорично. Не искам да набеждавам никого, но имаше и подкрепещи тази мярка. Но доколкото си спомням, беше предложено от правителството. Да, сега за... Но това, пак казвам, това е част от целия проблем. Големият проблем е с... Това електронно здравно досие, което не го виждаме дълги години въведено. Големият проблем е с оценката на риска. Вие пък с вашето здравно защо досие, няма което да промени, очевидно е, че няма да чакаме и ви кажа, ще насочим вниманието само към лекарите. Иначе електронното здравно досие ще реши много от нещата, защото тогава в реално време се вижда кой, защо, какво и как е свършил. Ма кой ще стои в реално време да гледа? Ма как разбирате ли си работодателя, се седи место да се седи в Фейсбук, той ще гледа. Работодателя има право да жалва един болничен лист, ако той реши, че този болничен лист не е правомерно издаден, че този работник нарушава режима. И той има тази възможност, ако има как да може да ги провери нещата. Разбирате ли ме? Това е в интерес на много неща да се свършат, включително и за болничните листи. И когато нещата се кажат, ето вижте, там само докторите са виновни. Те ги правят нещата и те са така. Когато го говориме по този начин, проблема няма да бъде разрешен. Защото дори и да има лоши практики, ние като Лекарски съюз не ги подкрепиме. Ние като Лекарски съюз ще се бориме с това нещо да бъде изкоренено. Но разберете, че проблема не може да се реши, защото 2018 година сме работили същите хора, които работиме 2019. Айде сега ми кажете какво се е случило от 2018 до 2019, че така са се случили нещата. Господин Минов, обяснете какво, очевидно е, че бизнесът се е възползвал така, от вратичката, да не плаща на реалната. Не видях точно къде, за какво обвинявате бизнес. Сумираното изчисляване на работното време е въведено, за да може изобщо да се работи в тази държава. Защо? Защото когато имате забрана за извънреден труд, особено сега при недостиг на работна сила, друга беше ситуация, да речем, 9-та, 10-та година и така нататък след криза. Така, сега няма хора и... Сега няма хора и тогава нямаше, между другото, нищо за някои, разбира се, длъжности в някои икономически дейности. Така че сумирното, колегата абсолютно прав, но това е само една част от проблема. Да. Не е малка, това е една четвърта от общата част, която може да се окаже, че не е една четвърта, а може би много повече, защото броят отчетени болнични или стаи дни може да се окаже, че 80 или 90% увеличението идва точно от там, а не от друго место. Така че, когато има което възможност... Което означава, че загубите за държавния бюджет, то е всичко това, което ние плащаме. Да. Тук не губи работника, не губи бизнеса, губи държавата. Да, губи, да. Но ние това не говорим ние. От една... Всички губим, да. Всички губим, да. Губим да. От това не, нещо. Не, говорим от този, от този триъгълник, който говори и на тази тема. От триъгълник, от който бизнесът пъсти, а пък държавата сега, плаща. Мога да кажа само едно видео в справките на господина. Какво е спестил бизнес, когато първите 3 дни ги заплаща бизнес? До болничната помощ държи 18% от издадените болнични листи. Айде сега ми кажете.
За какво говорим? 18% от издадените болнични листи се издават от първичната болнична помощ. На милион и половина помощ. Не е малко. Значи те са си толкова били и миналата година. До болничната първична помощ издава 18%. Това е, което е дала. Той направих чипитата. Си справка. Останалите така, болнични са от болници, направили сме си вие, на, около над 44% са от болнична помощ. Това са хора, които са лежали по един или друг начин в болница. Ако са лежали, да. Сега коментирам отново, че трябва да се направи нещо за свръххоспитализациите, защото разберете, че не може един човек да лежи, за да му се направи един скенер 4 дена в болница. Защото това... Говориме за болнични, които се тупат по някакъв начин, но това е леглопрестой, това са пари на здравноосигурителната каса. Тук трябва да се замислиме сериозно. Ние говориме за нещата, които трябва да се случат, защото тези пари, които се разходват, те са всичките пари. Моите, вашите, вашите, вашите. Това са общи пари. Не можем да мислиме, че това са чуждите и на пешо парите. Не, това са нашите пари. И ние всички заедно, ето, съгласна съм с колегите. Да, трябва да има електронно досие. Трябва да се знае защо влиза един пациент в болница. Трябва да се знае необходимо ли е да влезе в болница. Какво трябва да направим при следващото договаряне, за да може тези неща и тези излишни и ненужни хоспитализации да бъдат избегнати, защото там ще паднат и бройката болнични листи, защото там ще падне и здравното осигуряване, защото там ще станат пари, за да може да лекуваме болните дечица, а не някой да лежи, за да му се направи ядрено-магнитния резонанс за 4 дни в болница. И за да качим заплатите, примерно, на лекарите в общинските болници. Да, много е важно. От там биха останали пари, а не защото няма пари, да, са били много, много малко. Е важно, да, факт е, че общия процент разходи за здравеопазване по-нисък в България спрямо по-развитите държави, но е факт, че има много течове в системата. Добре, което и тя води... е проектирана, за да има течове. Което води това, че тези разговори и вие сам отбелязате, че миналата година сте обърнали внимание за това, че са възможни подобни схеми на такъв сговор между лекари и бизнес с оглед на това бизнеса да спести. Непременно вие казвате бизнес, защото пари... бизнес е много различно нещо. Има коректни работодатели, добре, има и такива, които не са коректни. Има такива, които времените си затруднения ги решават за сметка на НОИ, пак казахме пътя. В сговор с работник. А много често, в повечето случаи, да ми извинят колегите от синдикатите, инициатор и най-заинтересована страна е работник. Той е този, който ще отиде, ще поиска болничен отново, примера, за да отиде на морето или да си прибере, да речем, реколтата. Случвало ми се да дойде и каже, аз тази година не съм взимал, мен ми се полагат. Викам, това да не е отпуска по човек. Ме той няма да го прави, ако не е удоволен от работодателя си, пък да имаме вижте, и това значи, предвид. Вероятно, работодателя не е чак толкова да е доволен. Той си има 20 дни, да речем, и 25, колкото там и работодателя там не му дава да ги ползва, когато не, иска, не, той по график е заявил, че иска да ги ползва септември, обаче сега иска да се разходи за два дена до морето. Петъка, да речем, и четвърта. Тези графици няма ли да отпаднат вече това да планираш януари, кога ще ти се наложи до тия? Не, това е съвсем различно. Важен въпрос е и не, това е различна друга тема. Просто влизаме в друга тема, но важно е хората да знаят, че когато са болни, те са болни. За нас синдикатите човек е нетрудоспособен от дата до дата и той не може да извършва труд за това, че спокойно хората, когато са болни, да си отиват при докторите. Докторите ще си свършат работата, дори да има някакви некоректни практики, докторите си вършат работата и хората спокойно могат да ползват обезщетенията, които те са тяхно право, които те си платили своите осигуровки и е длъжна държавата да им даде. Отделен е въпросът, че първите три дни са от работодателя. Тук мисля, че вече трябва да узреме всички в една друга посока да работим, но по-нататък. Така че хората спокойно, каква? Нека когато каква са болни е да си ходят на доктор, докторът ще свърши работата. Аз съм абсолютно убеден, че след приключване на така прокламираните полицейски мерки, накрая ще се окаже, че явно проблема е този, за който говоря, а не този, за който си мисли някой. Тоест, не, че лекарите лъжат в повече или тогава ще узреме и ще седнем пак на онази маса там в Министерство на труда и социалната политика. Ще направим един анализ на това какво е минало от тогава, когато променихме нещо, за да се получи това. Тоест, защото 6 месеца по-късно една година по-късно нова промяна. Значи то имаше преди това, имаше 6 месеца преди това имаше един вариант. 6 месеца след това направихме друг вариант, сега сме една година по-късно. Редно е вече да направим анализ, да седнем и да видим дали това, което го направихме, не повлече ефекта на пеперудата и отиде някъде на друго место. Много защото парите са на всички нас, не са, както казва, точно така, парите са на всички нас. Аз мисля, че синдикатите спасиха разговора, спасиха и правителството, ако могат да спестят пари, списъка, много, ако имам тук един дълъг лист хартия, списъка на проблемите за решаване са страшно много. Те са в някога, в повечето случаи са детайли, но системата от тези детайли създават системен проблем за системата на здравеопазването и за пенсионното осигуряване. Така че отпадане на забраната за извънреден труд, права само срещу внесени вноски,
контрола там, където му е мястото. Този, който плаща, той трябва да контролира. В момента с контрола за внесените осигуровки се занимава НАП. НАП няма този капацитет, защото той се занимава с големи данъкоплатци, с големи задължения към държавата. И практически оставаме системата в много случаи, така да се каже, на хайде не на автопилот, не е точно думата, но с много възможности и с много течове в нея. Добре. Значи имаме друго предложение. Постоянно се говори за това как работодателя плаща първите 3 дни и как, виждате ли, в Европа има много практики да не се плащат първите 3 дни. Добре, може да говорим в тази посока. Нека първо да стигнем размера на средните заплати, които са 4 пъти повече, по-големи в Европа. Хората могат да си позволят първите 3 дни да не получават обезщетение, защото взимат 4 пъти повече средна заплата. А в България, миналия път също дадохме този пример, ако човека боледува от грип 5 или 6 пъти в годината и не му се плащат 3 дни, той накрая ще остане без една брутна заплата, което е много за тази държава. Което разбирам обаче от господин Бранков е, че тяхното предложение да не се плащат първите 3 дни първия път в годината, т.е. при първо заболяване. Предложението е да се върне старата практика. Макар и в намален размер, те да се поемат от системата, в която работодателя е внесъл осигуровки за своя сметка и за сметка на лицето. Да се върне режима до 2009 година. Това е първото предложение и по-радикални, разбира се. Колегите синдикатите не ги интересува кой ще плаща, синдикатите ги интересува, че работника си е платил своите осигуровки и трябва да си получи своето обещание. Така че ние не ни притеснява дали ще са 1, 2, 5 или 20. За нас е тук работника. Извинявайте, не засегнах. Наистина болните, точно така. Тези, които наистина имат болните хора, страдащите хора, тези, които са болни, които са си ходили на работа, които са си плащали. Каквото и да се решава, извинявайте, аз съм лекар, не трябва да разбирам от моята работа. Не трябва да страдат болните. Трябва да се има предвид, че когато ние издаваме болничен лист, ние винаги упоменаваме какъв е режима. Пиша дали е домашен стан, дали е домашен леглови, дали че без право да напуска мястото. Аз го упоменавам това нещо. Нали, изрично съм упоменала, че той не може да напуска града. Ако той живее в София, той не може да напуска населеното място. Това са режими. Когато режима не е спазен, всеки един работодател има право да анулира само въз основа на това, че не е спазен режима. Това е така. Контрол от страна на работодателите също е изключително. Тук говорим и за, ако не бъркам, агенция медицински одит. Също разбира има компетентности. Да, те са по отношение на лекарите най-вече. Говорим за затваряне на възможност, ограничаване. Да. Не говорихме изобщо за системата на освидетелстване на функционалността, така наречената работоспособност. Там ние сме предложили отдавна, но някакси така не се чува в пространството, включително от специалистите, въвеждане на международната класификация на човешкото здраве и функционалността и увреждането. Там трябва да се смени МКБ-то. Там няма стъпки в тази, сериозни стъпки в тази посока. Те си в основата на измамите в ТЕЛК. Това е свързан въпрос с, по отношение на този, който обсъждаме, но там тези злоупотреби трябва да бъдат ограничени тотално. И това е начинът да бъдат ограничени. Защото системата работи там елементарно. Всеки с малко познание на английски език може да влезе в сайта на Световната здравна организация и да види как елементарно работи, всичко е подредено, електронизирано. С епикризите, завеждане на кода на заболяването, изкача индивидуален въпросник за индивидуално, за което и да е лице. И оттам нататък се прави и има възможност за обективен контрол и над лекара, и на други въпроси за колко обаче синдикатите ще подкрепят това, защото в крайна сметка са лични данни за всеки един от работниците. Важно е да се разбере синдикатите. Ние се интересуваме от това да са защитени правата на работник. Не трябва да се бърка, че ние сме за това да се приемат някакви грешни практики. Аз и миналия път обясних за един много специален болничен и за един много хубав работодател, който въпреки сигналите не провери този болничен, който е смешен за абсолютно всички. Е тогава, извиняйте, когато самия работодател не иска, знаеки, че това не е наред, да го провери, защото този човек не може да работи и трябва да бъде освободен от работа и той после 6 месеца взима някакви супер смешни, вече ги казах, да не ги повтарям и други примери съм дал. Този работодател, примерно, проверява десетки други болнични, които са редовни, а този, който на всички ни е ясно, че нещо не е вред, защото има такива диагнози, където ги няма никъде на света, ние няма как да застанем и да кажем, тук работника е прав и ние ще го защитаваме. Да, забележете, работодателя не може да каже, пример, дали инфекцията е бактериална може, или може. Вирусна, не е примерът работа беше, на работодателя моля да го каже. Може, ние говорим за това, че вие знаете дали този човек в момента, ето живееме в един град, и аз го знам, че беше отишъл, ето, в случая, както казва премиера, да бере гъби. И като отишъл да бере гъби,
Обжалвам този болничен. Нека да питам колежката, аз и миналия път питах. Да. Следствие на обострен цистит, получават ли са разтежение на сухожилие? И то 2 месеца в последствие и така още после пък възпаление на коренчетата, на окончанията на не знам какво, 6 месеца. Нали, някакси на всички ние така. Не знам кое сухожилие се разтяга. Не съм виждала документите, не мога да коментирам, защото някой път нещата извадени. Да, някой път да. Не, можете да ги разбирате. Още няма разтежение. Някой път така цистита се получава при някои по-особени състояния, могат да доведат и до цистит сега, защото уретера и... Особено след неявяване на работа, нали, и така нататък, се получават много странни неща. Въпрос е обаче, дали сте готови да седнете отново на една маса и ако това, което каза господин Нинов, че всъщност става дума за наистина грешка в изчисленията и за възможност да апелираме отново да седнем на маса. Трябва ли отново да се седне наистина на една маса и да се изясни всичко? Аз съм много доволна от разговора, много съм доволна, че имам такива интелигентни събеседници, с които сме единомислени. Ние мислиме по един начин. Очевидно. Края на краищата, седнете и говорете. Не трябва да гледаме само това, което е върха на айсберга. Трябва да влеземе, да видим надълбоко къде са нещата, защото той не е само в това, че доктор Пешо Иванов е еди какъв си. Не. Има. Не, мога да кажа. Сигурно има такива лоши практики. Но съгласете се, че 100% от докторите сме читави и нормални хора. Проверила съм си, за първото 6 месеца имам прегледани 3500 човека и съм издала 220 болнични. Което като го погледнете е по-малко от 10% на тези хора, които са минали. Горе-долу така се движи. Зависи какъв контингент, ако са пенсионери. 2500 човека, деца, 600 деца, нали, тежък грипен период. Тези неща винаги могат да се уточнят. Затова добре, казваме, че нещата трябва да могат да върват. Ще поискате ли от правителството обаче наистина да седнете на една маса и да изчистите тези разминавания? Ако бръкнете в сайта на Стопанска камера и видите назад, примерно 10 години назад, какви предложения сме правили, всички те висят във въздуха. Добре. Не всички, голяма част. Тоест, ние пак се върнем на старото, което сме предлагали. И пак ще настоявате за това. Аз ще отправя едно предложение да ви поканим на една среща на управителния съвет на Лекарския съюз, да кажете вие какво мислите, какво чудесно можем да договориме при новото договаряне, за да можем да вървим напред. Между другото, има представител от Надзорния съвет на Здравната каса и отново и там са разговаряли много пъти нещата. Те не са представители на лекарите. Ще продължи разговора със сигурност. Първо обаче се среща между вас. Благодаря и на трима ви. Сега следват новините. Хубава вечер.